И здравейте на всички от YouTube, аз съм Deluxe BG, тук сме на Frozen BG и това е кандидатура за Underworld. На нашето селце, спри да шифтваш. Да започнем ето от тази къщичка, тук. Нещо особено. Тук са някакви саксивки. Да, готините. И с бутончета. Бутонки! Съвсем нормална къщичка. Ето. Тук фермите на вилиджерите не сме ги променяли. Да, големия чадър. Тук някаква къщичка пак. Къде си? Ето. Къде? Ето. Да. Тук някаква къщичка пак. И... Ето. И на покрива някакъв сторничеро с ендърчестве. Да, ето. Да. Сега да преминем към останалата част. Това е Blacksmith. Тук има една лиана, по която да се качваме. Тук е Enchanting и честове. Нали? За да е То си, вътре си на Blacksmith. един кладенец. Ето го. Да. И тук е. Удобен. Долу си има имена. Да. Която само е започната. Да, сега не ми се правиш целият гравел, табелки, да. Така. Сега да ви покажем ето тази неща. Бутонища пак отпред и с двама вилиджера. 39 труден влиза един емералд. Окей, тук е на таван, че бях наспамил честове. Да. Добре, че му ги махна. Беше насложил честове навсякъде. Сега. Сега ето тази къщичка. Дизайн Особено. на тази къщичка не е наш. Да. И ето тук малко баракичка или нещо. И там някаква стълба. Къде? Не, така не сме чупили. Да, тук тази къщичка също няма нищо. И така малко тъмничко, ама сега... не показвай така, да сметна малко лампите. Това е другият Blacksmith. Тук е една стълба. Да сметне малко лампи. И тук така. Я лампиш. Какво това е? Кой това нещо бе? Добре, сега към църквата да преминем. Нищо особено. Пак има да спавни честове. Да, игла. Тук е често, насложени навсякъде. Като често, тук... И тук е някаква рандом таванче. Готино. Сега е... Тази къща няма нищо всъщност. Да, така че... Да, тази е единствената, която не сме променили. Малко само така покривайте. Да. Не това. Чакай, остана ли друга къща? Да, не. Тук горе Blacksmith-а. Да, Blacksmith-а покрива. Чадърчето. Да. Я да завършим тук. Къде си? Тук. Окей. Оле. И това е като цяло кандидатурата. Показахме ви какво сме бъдали. От едно напълно обикновено село се получи това. Надявам се да ви е харесал кандидатурата и да ни приемете. Окей, как ти да е? И чао! Чао. Айде.